Dio, къде го слагам инферно? Това е много умен. Много си умен. Знаете, има много кръв. Той е много умен. Нещо да... Това глупости, като си пускам грейвярда там, ама... Айле! Никой няма да бие. Само заради пеката му никой няма да бие. Да, точно в последния момент той ще изкара пека. И ти се чудиш какво трябва да направиш. Ако бех елит барбериан и до сега съм го бил. Защото елит барберианите един фаербол и умират. Хайде да набитка. То бандит сигурно ще има и... Ариуе! Как? Каква си хакера? Знам, че Уизър да прави така. Добре, то спусна само 3 карти и му дойдоха Fire спиритите. Това е невъзможно. Колко карти съм познал и не ми е дошъл. Добре, на мен още не ми е дошъл Джайанта. Виж колко малко карти е познал, му дойде Уизърда и Фаер спиритите. Дала човек. Това е невъзможно това да го бия. Да, наведнъж му дойдо. Как така толкова бързо му идват картите? Интелекта на Уич е много голям.
Ооо. Ами от това няма да губих, така че да се радвам, че губих. Защо пуснах Wizard, не пуснах Fireball, защото трябва да го направя 5 лева. Сваля много малко. А Rocket 6 лева това е много силно. Защото Rocket 4 лева сваля 931, а Rocket 6 лева сваляше 500. И затова в миналия си акаунт Ракета постоянно го пускат за донейт и така ми стана 6 лева. Сваляше супер многото. Но сега имам Graveyard Turtle. В миналия ми акаунт имах само лава. И той си беше първи левел. Това са едни декове на приятел. Тук съм да ме поставя в плана. От 9-та арена едното ме качи 7-ма. Това се знае. Обърка да се върчеста. И хора, да проверим статс рояла. За бързо. Пак ли е Legendary Chest, бе? What, хора? Още един Legendary Chest. Ама ще е след много време. Дано. Следва Magical и след скоро време ще има и Giant Chest, така че ще има Chest Opening на Magical Chest, Giant Chest, Gold Chest и Silver Chest, защото Gold Chest ще се го паза, това е ясно. Ако не си го паза, ще е само Magical Chest, Giant Chest и това ще е от това. И трябва да приключим този клип, защото не мога да правя клипа повече от 15 минути. Това мисля да бъде от този клип. Аз бях Дилака 576. Абонирайте за този канал. Дайте едно палче нагоре и чао!